Всичко винаги го гледам в срокове. Сама си ги поставям те. И на всичките ми трансформации след нея бих казала да не бърза. Търпението е нещо, на което всички се учим. Всеки ден. Абсолютно всеки ден имам изречения, и ситуации, които искрено ме размива. За мен една жена трябва да е топло, обичаща, грижовна. Грижовността е много важно усещане, не качество, то си е усещане. Мамо, за тебе всичко е много красиво. Понасочиш натам вниманието, да се вижда хубавото. Света има нужда от много повече внимание към красотата и много повече това да я изразяваме, да я комуникираме. И докато му се наслаждавате... Супер! Здрасти, Аля! Здрасти! Притесних се, че няма да може да се свържеме. Не, извинявай, аз пак малко в последния момент бягахме с момичетата и точно влязох в последната секунда. Чудесно! Да, всъщност ние винаги бягаме на някъде по задачи. Поддържаме темпото. Вземи си глътка въздух. Взимам. Точно това му обяснях на момичета сега. От вратата трябва да си сложи статива и телефона. И моля ви се само малко тишина. Да. Това са част от нещата, за които искам да си говорим. Точно колко през цялото време трябва да тичаме по различни задачи. Аз в момента, знаеш ли, няма да те представям, тъй като всички, предполагам, знаят коя е Славена Вътова. И в същото време исках да ви представя моята история за нея. Така както аз те познавам. Ние се срещнахме точно преди 20 години. И знам точната цифра, не е случайно, просто дъщеря ми е на 20 години. Ние се срещнахме, когато ти стана мис България. Точно така. И носех една твоя много красива рокля. Не само една, но първата, с която бях, беше твоя. Оттам нататък много пъти съм носила твои произведения буквално. Но да, това ни беше в началото запознанство. И знаеш ли, но тогава аз реших да обличам конкурса, бях майка, дъщеря ми беше на 1 месец, взех я с мене. Ето такива неща правят жените, които искат да успяват и обичат децата си, искат да бъдат през цялото време с тях. Всъщност, знаеш ли, после съм разглеждала снимки и те познавам малко от преди това. Не знам дали го знаеш. Познаваме се 6 месеца преди конкурса. Аз правих първото ми ревю. И всъщност ти си момичето, което открива ревюто. Така ли? Да. И знаеш ли колко ми е било интересно? Ти си точно момичето, което открива. Не е случайно. Просто първата рокля беше най-момичешката. Тя беше за най-младия човек. И от всичките моделки, всъщност това беше едно много невинно момиче. Не знам на колко години си била, но е било 6 месеца, септември месец. Аз съм била бременна тогава. И да, всъщност толкова интересно, защото съм си мислила колко много трансформации твои съм видяла от момичето. След това мис България така или иначе преобразява една жена във всеки случай. Ако сега трябва да кажеш нещо на това момиче, което и ти не помниш от ревюто преди мис България, какво би казала днес? След като са ти се случили толкова много неща, след като имаш кариера, деца, всичко, много неща, за които си мечтала, какво би казала днес? Не съм си мислила, честно казано, да се връщам към това момиче. Но честно казано и на нея, и на всичките ми трансформации след нея, бих казала да не бърза. Защото всичко винаги го гледам в срокове. Сега това е толкова. Сама си ги поставям тези срокове обикновено. Трябва да свърша това, трябва това да направя, имам толкова време. И вечно съм с една припряност, която наскоро, между другото, ти ме питаш за онзи период, аз веднага свързвам с настоящия ми. Бяхме пак с моите дъщери, с Ема и с Ани,
И беше някакъв почивен ден, още беше докато са на училище и нещо бях измислила някъде да ходим да правим и аз започвам, хайде момичета, хайде по-бързо, защото няма време. И Ема се обърна и каза, мамо, за къде пак бързаме? Има време. И аз се замислих, че аз автоматично го казвам това нещо, понеже всичко е по програма, всичко винаги е по минути, по секунди, за да успеят, нали, с всички неща и за да... И винаги искам още да се оплътни програмата, още неща да се вкарат да се изживее. Когато отиваме на почивка, тя никога не е почивка такава релакс. Ами, винаги е, сега сме тук, трябва да отидем това да видим. Дайте да разгледаме още какво може да направим. И имаше период, в който така се опитвах да се изучавам един вид и тази хиперактивност, това постоянно правене на нещо. Тогава си бях запалила много по йогата, всъщност тогава стигнах до нея за първи път. И тогава ми казаха, че трябва да се заземя, за да се балансирам, за да започна аз самата да се чувствам по-добре. И аз си изпитах едва ли не някакво като такова пак обвинение към мен, че нещо не съм достатъчно добра, явно пък се пренатоварвам сега с цялото ми желание да свърша повече неща. И после си казах, чакай сега, хайде стига с обвиненията. Ако съм си такава, значи съм си такава. Това ме кара да се чувствам добре. Дори задъхването ме храни мен. Тоест, ако не ми е препълнен графика, ако не си направя програмата така, че да съм обгрижила, да съм създала комфорта и уюта на ценните, близките, най-обичаните за мен хора, ако не съм спокойна, че съм си свършила работата, това не може да ми даде спокойствието да седна на някъде и да кажа, и сега ще си почивам, понеже съм се пренатоварила. Моят начин да се радвам и да ги живея добре нещата и се чувствам добре е като съм много активна. И съм много благодарна, че мога да бъда във всяко едно естество. Така че, освен да съм щастлива за всичко, което ми се е случвало, да се върна на въпроса от Мис България и преди това, включвам и препятствията, включвам и нещата, които наистина са боляли, нещата, които са водили до това наистина да си, меко казано, тъжен. Защото винаги през дистанция на времето разбирам, че това там някъде ме е накарало да взема решение или да не взема конкретно такова, което след време виждам, че е било за добро, че ме е довело до нещо хубаво. Така че винаги си казвам, просто се опитай да видиш нещата и да ги оцениш. Трудно е, когато си в ситуация, но търпението е нещо, на което всички се учим. Да, и виж колко е интересно. Точно децата, които са толкова палави, игриви в живота, в същото време точно някой път те са наши учители, как не питат за къде бързаме толкова много. Даже не някой път. Аз, откакто имам тях, съм на 100% сигурна, че те са най-големия учител от всяко едно естество. Без те да насочват конкретно на някъде, още от момента, в който се появяват, начинът по който започваш да мислиш за себе си, за тялото си, за да им дадеш най-доброто още от самото начало. След това да можеш да се научиш. Изведнъж ти се появяват страхове и грижи, които никога не си допускал, че може да имаш или ти минат през главата. Какъв е най-големия, или не най-големия, но какви са страховете, които ти се появиха с децата? Какво се появява? От най-елементарни неща. Ако преди не съм се замисляла, примерно като шофирам, аз не като участник, като водач в движението, а мисля останалите, околните, опитвам се да съм много повече на щрек. Все едно ти се развиват някакви сензори, които предвиждаш, обхващаш много по-широк периметър извън случващото се пряко пред теб. И независимо дали шофираш или си в среда някъде, на теб винаги първата ти мисъл е в децата. Никога повече не можеш ти да се почувстваш, не може ти да си щастлив от себе си. Ти си щастлив, когато те са щастливи и са добре. Това теб така ти дава една пълнота, една хармония, една топлина, ако щеш. И след това вече ти можеш да направиш нещо, което това, което ние казваме за себе си, така към днешна дата е много актуално жените да говорим как трябва да се грижим за себе си, да се подкрепяме, да се мотивираме и така нататък. Между другото, наскоро си говорих с едни познати, че това трябва някакси да се развие и при мъжете. Като тема имам предвид. Защото при нас жените явно вече набра скорост. И
Да, много неща може да правим за себе си, но ние няма да започнем да ги правим, ако близките ни, в случая децата ни, не са добре. Така че най-големите ми страхове са свързани с някакво неразположение при тях. И разбира се, при мен, защото аз съм абсолютно ясна, че трябва да съм в кондиция, силна, добре, спокойна, за да мога да правя всичко най-добро за средата, която те да имат, ние да имаме съответно. Така че аз трябва да съм добре, те трябва да са добре. Всъщност, може би децата са и тези, които някак си ни учат да се грижиме за нас, защото поне за мен е така, не знам, ти също имаш момичета. Когато се погрижа за себе си, знам, че ги уча и те да се грижат за себе си. Дори някой път да ни е трудно да направим нещо хубаво за нас, винаги ми е в главата колко, че те гледат и те виждат този пример. Дали ще е нещо за фигурата, дали ще е просто да си починеш за малко. Елементарно нещо, аз съм, така меко казано, огромно слабост на бялата козметика и примерно те знаят, че винаги от бебета, след всяко къпане, душ или така нататък, аз ги мажа с боди лосьон, което, нали, консултирала съм се с лекари, пък да не е изнежване, да не ми направи нещо на кожата и така нататък. Всъщност това е една грижа. И момичетата ми, които в момента са на 11 и на 8, в смисъл те имат една така рутина, която естествено те се възприели, защото са видяли, не защото аз им говоря нещо, което аз не правя. Те възприемат това, което виждат. Пък ние може да си говорим колкото искаме. Да, точно така. И колкото по-големи стават, мога да ти гарантирам, че още повече неща ще виждаш от тебе и изненадите са пълни. Е много интересно, защото всяко едно дете пък не вижда през неговата перспектива. И реално ти започнеш да виждаш себе си. Да, виждаш се в два варианта и от друга страна някакси поразнеш и си отговорен, защото не знаеш от кой ъгъл те вижда. Да. Така и, знаеш, и толкова интересни разкази се появяват следствие от тях, какво са наблюдавали, какво са гледали. Така че наистина много магично. Кое от двете момичета всъщност, в коя се разпознаваш по-ясно? Сигурно ти има по-малко и в двете. По-много. По-много буквално. Ето сега тук един фют стои пред мен и си отваря една кутия с пробиотични таблетки. Тихичко обаче, нали, защото се ме по-насищна, но тя си кръжи около мен и си прави нещата. Ани, по-малката ми дъщеря, е едно огънче. Тя е много над нещата, много топла, не знам как го кажа, искрена, не че не, но просто е по-детска, по-първична, още необработена, неприкрита. Няма... Всичко е смях и обич при нея. Така буквално мога да обясня. Да. И също така много обича пакости. Аз имам много любими истории с нея всеки ден. Абсолютно всеки ден имам изречения, и ситуации, в които искрено ме разсмива. Затова се старая много да слушам. Когато съм си с тях във времето, в което сме си заедно, просто да си говорим, да си слушаме, да се чуваме, защото наистина казват такива неща, през които и се виждам, и ме разсмиват, и разбирам за техните възприятия, и за техния ден, съответно, как е бил. Така че Ани носи този фют, който аз имам. Така да го кажем. Така. В същото време Ема пък има тази част от мен, която е много изискващата от себе си. Ема никога няма да си легне, ако не си е написала домашното, колкото и да е изморена. Трябва да си е подготвила раницата, трябва да си е подредила нещата, така че да знае, че всичко е перфектно, във време, стегнато. Много е отговорна, много дисциплинирана, изключително много така насочена към спорта. Така че пък в нея си виждам това. Но в същото време им виждам и промените, които са ми много интересни, защото те сега започват на такава възраст, че започват да влизат в пубертета, в... Не ти много, хата. Ани е категорично, че тя иска да си е дете. Тя не иска да става голяма. Ема също наскоро ми каза... Знаеш ли, извинявай, че те прекъсвам. Едното нещо, което е много магично и което много ми хареса, че ти
гледаш на всяко дете и го виждаш за това, за което е. И това мисля, че е нещо много важно, което всяка една майка е добре да го прави. Не да сме в някаква фантазия какво дете искаме, а много повече да го приемеме точно такова, каквото е и да му се насладим. И това започва с това да, да си обичаме малкия Фил или да си обичаме дори тази по-взискателна наша версия. Точно така. Наскоро Ема ми каза, понеже тя сега е, нали, вече е голяма, иска си така да се отнасяш с нея като с зрял човек. И в следващия момент може да я виж как фаща някаква играчка и почва да скача върху нея, нали, се премята. И аз един път я попитах точно в такава ситуация. Казвам, добре, последно сега дай да решим. Кажи ми ти каква си, за да знам нещо. Толкова си голяма, ще ти давам и задължения на големи. Нали, чиниите, мятната, нали, така нататък. А пък ако си дете, нали, ще си те прегръщам, целувам пред всички, без въобще да се съобразявам, нали, но ще ти спестя малко от домакинската работа. И тя се обърна и ми каза, ох, мама, аз много искам да съм голяма, искам да съм като тебе, ама в същото време, като те гледам колко неща трябва да правиш като голяма и не искам вече да съм голяма. Да, е нормален период на един такъв лек пазарлък, ама ние винаги се пазариме леко с живота. Колко да пораснем и колко да отговаряме. Знаеш ли, бях на завършването на Изабел, която на 13 години такова междинно завършване и нещо много интересно каза директора, искам да го спомена тук. Той каза, че когато децата влязат в тинейджърството, ако ние за 1-2 години правиме наша нова версия, то те на всеки месец имат нова версия. И затова е толкова трудно някакси да ги следваме и да ги разбираме, така че е нормално някой път да е една версия, после да е друга версия. Аз точно това казвам по някой път, като понеже напоследък започнаха такива по-резки промени в настроенията и така. И сега тя сама се изненадва, нали, на моменти от реакция на нея и така. И точно това и казвам, нали, ако искаш най-добре сега се успокой. И големите често си сменя настроението, пък при вас сега е такъв бум на хормони на всичко, така че е най-нормалното нещо на света да се сменят настроенията, да няма логично обяснение защо. Така че дай да не я нищим ситуацията, просто да си се успокоим и после, ако ти се говори, говорим. И един вид, ако покажеш, че това не е нещо страшно, не е лошо, не е... Нали, първо се приобщаваш, понеже и аз казвам, и аз съм го минала, и всеки го е минавал. Аз си мисля не само за децата, и голямата сме така, че когато един човек се чувства разбран и обичан, той не се притеснява да ти сподели. Дори това си е тук, ние вкъщи говорим, аз трябва да знам всичко. Независимо, може и да си така в кавички го слагам виновен в някаква ситуация, нали така. Но аз трябва да го знам, защото няма човек в тази вселена, който да ви обича повече от мен. Аз винаги ще ви подкрепя, ще застана до вас, но трябва да знам, за да мога да ви разбера, за да мога да ви подкрепя и да застана до вас. И мисля, че към момента доста добре работи това нещо, защото точно говоренето и споделянето е това, което освен, че ни сплотявам и наистина маха бариерите. Дава спокойствие на мен, че съм близо до тях, дава спокойствие на тях, че са обичани и разбрани. И се надявам наистина в тази посока да ни се развиват отношенията, особено сега, когато те навлизат в тази, за мен, със сигурност за тях още повече специална фаза. И искам да си растат обичани. Искам да се усещат. Знам, че всички си обичаме децата, но е много важно в забързаното ни ежедневие, в това, което всички искаме и да се презаредим, и да се разтоварим, и да помогнем на себе си, за да може да бъдем пълноценни. Но времето минава толкова бързо и ситуациите препускат, няма ги. Няма връщане към това нещо. И това е периода, в който те трябва да се почувстват подкрепени и разбрани най-вече. Да, и знаеш ли, много ми хареса, защото от една страна точно правиш това свързване, да виждаш човека и това наистина всеки има нужда, дори и ние като възрастни. Да. И в същото време това, което е допълнително, което е много хубаво, е това, че не ги осъждаш. Да не бързаме да осъдим и също да кажем, че ние също сме били там. Децата
имат нужда да знаят, че ние не сме чак толкова съвършени. И Те че достатъчно сме... си ни идеализират винаги като Абсолютно. родители. Но да, когато се приближиш, тях кажеш, ти знаеш ли аз какви пакости съм правила като мамка? И те са такива очички кукурат. Наистина ли, кажи какво, нали? Мамо, разкажи ни пак онази история или си какво като си направил. Абсолютно, да. Те като всеки учат през нашия опит, ако ние им дадем наистина нашия опит, да го споделиме. Да. Знаеш ли, исках да те попитам, понеже знаем, че скоро пътувахте, беше при твоята майка. Може би имаш така съвсем различни наблюдения. Най-вероятно тя също е толкова топъл човек. Какво си взела от нея като майка? От мама ли? Ами, ние постоянно се шегуваме с брат ми, понеже аз имам брат, който е с 2 години по-голям от мен, че понеже майка ми е с бяла кожа, сини очи, лунички, и аз постоянно се шегувам, казвам. Освен това, аз като второ дете може да сетиш, че в бебешкия ми албум преди няколко години разбрах, че всъщност данните, които са записани, са данните на брат ми, понеже просто съм второ дете и такива неща не се помнят няколко години след това, като е решила мама да ми прави бебешки албум. И какво съм взела от мама? Със сигурност това, което знам, че съм взела, е уюта. Аз много си спомням като малко, като се прибирах в къщи, въпреки че те страшно много работеха, по цял ден ги нямаше. Винаги, когато се приберем в къщи, имаше нещо сготвено и мирише на нещо вкусно, което ние обичаме. И аз винаги така съм си растяла с това усещане, че особено зимата, като се пребереш вкъщи на топло и ти ухае на нещо вкусно, любимо, и едно такова ти става много хубаво. И винаги съм си казала, че това искам да го дам и на моето семейство, на моите деца, като усещане. И за мен всъщност за това беше много важно, когато се роди Ема, след това Яни, да готвя, освен нали, да получават пълноценната храна, която за мен е много важна тема, да им е вкусно, да им е уютно. И плюс това също ни сплотява, защото както аз съм готвила с мама, така и те от малки с брашното, корабийките, кексовете и всичко останало. И за мен в това има, освен много традиция, има едно такова леко, за мен аз не го приемам това твърдение, място на жената е в кухнята, че малко такова едно като отрицателно се ползва. Всъщност, аз това го разбирам като място на жената е там в центъра, в ядрото на къщата, където за мен жената е тази, която трябва да създаде уюта, която трябва да сплоти, която да, и това не трябва да е нещо отрицателно, не трябва да се приема с насмешка и няма лошо, ако човек не обича да го прави и не му идва отвътре или не е неговото, но пък и не трябва да се разглежда като нещо, което трябва да е едва ли не отрицателно, защото всъщност това е много хубаво. Това толкова години нали, край огъня, къде са събирали хората, там където всички се сплотяват, за да са заедно, за да се нахранят, за да, нали, да не се връщам толкова, да не сдълбам в тези неща, но огъня, семейния уют, там където се готви и се храни човек, е място на сигурността, на спокойствието и със сигурност жената е тази, която според мен го създава в един дом. Да, знаеш ли, казваш нещо много интересно и важно. Примерно аз идвам от различно семейство и моята къща, нали, модела бе... Първо е много интересно моделите как се предават, защото си взела и готвенето, нали, и уюта, ама си взела и многото работа. Поне така го чу. Да. Но това, което аз бях забелязала, ние взимаме вярвания. И много често някои от тези вярвания не са наши. И някъде на 35-6 години аз спрях и си казах, наистина ли не харесвам да готвя? Всъщност аз наистина ли съм същия човек? И открих, да, не ми е толкова лесно, имам някакви пропуски, обаче някой път ми е толкова приятно да направя точно корабийки с децата. И моделите е хубаво да бъдат проверени дали са наши или просто така са стигнали до нас. Точно така. И освен това, дори да са били наши, примерно като сме били на 17, 18, 19, 20, ние с времето се променяме. Ако един човек ми каже, че е същия на 20, на 30 и на 40, нали, това не звучи много оптимистично. Защото нали, се очаква, че ние се развиваме, градим
И най-нормалното нещо е, като живеем различни ситуации, като имаме различни неща за преодоляване, различни неща, които ни радват, които се случват в живота ни, нормално е ние да се променяме. Нещата, които ни радват, да се променят. Защото в 8-ми клас ме радваше шестица по химия. Нали? Към днешна дата ме радват съвсем различни неща. И това е пътя, който вървим, така че е нормално в един период от живота си нещо, наистина да не сме го харесвали или да не сме го разбирали, да не сме имали потребността дори да се опитаме да го разберем. И след време вече точно обратното, да ни привлече вниманието и не трябва да се притесняваме от това, че сме казвали, аз като бях, нали, аз цял живот съм казвал, че това не е моето. Окей, но е дошъл вече периода, в който това нещо някъде там през живота лети към теб и може да ти помогне с нещо. Аз си мисля, че колкото повече отключваме женското в нас, това разбира се става с годините и с времето, толкова повече всичко женско, тези обичаи започват да ни стават все по-близки и да ги харесваме повече. Така че е един процес. Сега, разбира се, всеки ще харесва да сготви различно нещо и може би тук любовта е много по-важна, отколкото задължението. 100%. Мисля, че във всичко. Така е. Спомена, искам да те върна в... Даже, знаеш ли, чух нещо много... Гледах някакво интервю твое и много ми хареса, че не може да вървиш драмата напред. Много ми хареса и с това да цитирам. И в същото време по някой път има трудни моменти, през които аз съм съгласна, драмата не е нещо, което трябва да ни занимава за дълго време. И в същото време има трудни моменти, в които ние наистина порастваме изключително много. И се променяме. И според мен е много важно да си взимаме уроците, не да взимаме драмата и да си продължаваме с нея. Не искам да те връщам в полката, защото съм преживявала нещо подобно с моето дете, но знам, че по време на раждането и след раждането е имало риск за живота дори на Ани. Да, точно така. Какво научи от това нещо? В смисъл на какво те научи живота? Това е безценното според... В смисъл, знам, че е много трудно, но това е безценното нещо, което можем да си взимаме. Аз не обичам да го казвам като уроци. Когато беше ситуацията с Ани, всеки ден си обещавах на ум и си казвах, искам да съм само благодарна. Не искам в мислите си да искам нещо или да обещавам нещо, нали, Просто искам да съм благодарна и си казвах, добре, ама за какво да съм благодарна в този момент, като аз по-лошо нещо от това не мога да си представя. И си казвах, благодарна съм за това, че отивам и водя по-голямото ми дете на детска градина. Оттам отивам и чакам. Вярвам, че нещата ще се подобрят, ще се оправят и ще дойдат хубавите новини. И честно да ти кажа, това, което ти цитира за драмата, имала съм ситуации, както предполагам всеки един човек, които са неприятни, трудни, много нараняващи. И винаги съм се убеждавала, че сега без да звучи по никакъв начин обидно към някой, но хленченето, мрънкането, това никога не води до нищо, до никакъв резултат, до никакво преодоляване, само удължава периода на агония. Не казвам, че човек не трябва да има емоциите, които да изживее, но колкото по-бързо си дадеш сметка, че никой не ти е длъжен и не трябва да очакваш някой да дойде да ти оправи ситуацията. Каквото можеш, ти правиш. В смисъл, от теб зависи в 99% от случаите. Само, че хората много обичаме да не носим отговорност. Нали, ако може да прехвърлям, това не ми се случи, защото тези, това, онова. Ако това беше станало така, пък при мен ще да е така. Не, ти си вътре в тази ситуация и явно си можел да въздействаш. Ако не си можел, значи пък не си бил достатъчно силен в тази ситуация. Но моят начин за трудните ситуации е просто да кажа, да, има ситуация,
Ако много ме боли, начина ми е да се изолирам категорично. Просто трябва да съм подизолирам или сама, или с децата ми, нали, според зависи точно за каква ситуация говорим. И много бързо се събера. Просто моя опит е, че остави ли се човек да падне, да дълбая в ситуация, да изживява и така, просто става все по-безкрайно, все по-трудно, лавинообразно. Този товар започва да става все по-голям, повече тежи, по-неразрешимо. И когато беше ситуацията с Ани, не си мислех сега това за какво ме учи, просто си казах, Словена, това трябва да е едно отрезвяване. В смисъл, ние сме нищожни пред природата и забравяме, приемаме много зададеност нещата. Ние приемаме зададеност, че ставаме, разхождаме се, мрънкаме, че сме в задръстване, че закъсняваме за някъде. Преди години работих в болница в Майорка, когато живях там. И всеки ден, когато си излизах от смяната, като бях в колата и си казвах, чувах клаксоните, ма така само дистанционно ги чувах. И си казвах, тези хора какво недоволстват, като здрави са, прави са. Нали, окей, ядосваме се, ще закъснеем, нали, обаче нали сме здрави, нали, може да излезеш, може да стъпиш на краката, може да имаш слънчев тия деня или пък те вали дъжд или... Нали, това са такива неща, които много взимаме за дадено си. Следващия момент най-малкото нещо, като стане, стъпиш на криво, нещо малко те извади от равновесие и се започва едно страшно тюхкане и оплакване и така нататък. И аз просто това си го спомням много добре за драмата, когато го бях казала, защото аз обичам борбени хора. Такива, които не се отказват, такива, които работят, такива, които знаят какво искат. Могат да назоват, ако те попитат, знаеш ли какво искаш? Не, ами искам да съм щастлив, защото това е толкова общо, че няма на къде повече. Какво ще направиш щастлив? Ти какво можеш да направиш да се доближиш от тази ситуация? Нали? Това са все въпроси, на които човек за мен постоянно трябва да си задава, за да знае над какво може да работи, в каква посока. Защото нещата се случват, когато ти си съпричастен към тях. Не отричам късмета, вярвам много в него, но за мен човек трябва да търси, да задава въпроси, да бъде активен и най страшното нещо за мен е статичността. Движение. В всяка една форма. Да, знаеш ли? Да, извинявай. Кажи. Ами, да си статичен, аз го свързвам с някакво недобро състояние. Дали ти ограничава движението поради каквато и да е била причина, преносно или буквално, дали си зациклил и не правиш нищо, нито учиш нещо, нито работиш нещо, нито градиш нещо. И за мен това е едно, не знам, губене на време. А то ни е много важно. Да, знаеш ли, всъщност, докато си в болката, поне моето преживяване, разбира се, там няма урок, там човек се опитва да се съхрани, да продължи, да събере сила и наистина да се предвижи. Но аз дълбоко вярвам, че тези трудни моменти, разбира се, предпочитаме да ги няма, но те са също част от живота. Живота е цветен и е шарен и се случва по много от всичко. И всъщност моята случка с моята дъщеря била на месец, не е била много по-голяма. Всъщност тя ме научи на нещо много близко от това, което ти разказваш. Просто от този момент нататък аз съм благодарна на живота и всеки път, когато реша, че някое задръстване е много голямо, някой много ме ядоса, си казвам, я чакай малко, ти знаеш и другото и има толкова по-важни. Забравяме. Да. И всъщност затова казвам, че ми е като урок, защото всеки ден имам един такъв ремайндър, че всъщност има толкова ценни неща, които са около нас. И тогава, че било е преди тя на 13 години, тогава разбрах всъщност, не съм била и не, че сега се чувствам стара, била съм много млада, здрава, приемам го за даденост. И тогава разбрах всъщност какво казват хората, защо толкова е важно здравето. И всъщност за мен това е голям урок, защото тук нататък аз съм с отношение какво ще се храня, как ще се хранят децата ми.
всяка клетка на всяко едно тяло до мене си много по-обгрижва, с много повече внимание и любов. Така че тези трудни моменти са трудни, но винаги можем да си взимаме по-малко от тях. При всички случаи, да. Разбира се, докато е тежко и е трудно, Е трудно. Е трудно и е невъзможно там наистина движението е, може би, най-важното. В допълнение към драмата, когато сме в драма и когато драматизираме нещата и се оплакваме, енергията ни, освен всичко останало, енергията около нас е много ниска и съответно започва да не се случват особено хубави неща. И човек наистина трябва много бързо да излиза от драмата, за да може да видим къде може да предвижи. Да се чувства по-добре. Това е елементарно. То всеки човек го знае по себе си със сигурност. Нали, задълбаеш в нещо отрицателно, няма как да се чувстваш добре, нито хората около теб да се чувстват добре. И това всеки го знае през опита си. Славена, толкова много въпроси още имам, обаче все пак трябва да затвориме. Знаеш ли, искам да те попитам. Сега момичетата са точно на входа на тинейджърството. И какво искаш, нали, през нещата, които правиш за тях? Какъв е образът? Каква е жената, която искаш те да познават? Какво искаш да им оставиш в наследство? Аз много ги уча на това да са уверени. Въобще, естествено, първото нещо, което казваме е обичащата жена. За мен една жена трябва да е топло, обичаща, говоря към близките хора. Нали? Грижовна. Грижовността е много важно усещане, не качество, то си е усещане. Но учи ги, че трябва да отстояват себе си, но за да могат да го правят, трябва да са уверени. А за да могат да са уверени, трябва да са интелигентни, трябва да са работливи, трябва да са практични, трябва да са мобилни. Толкова много качества трябва да имаш, за да може, когато си взимаш решенията, когато искаш да казваш да или не, спокойно и уверено в себе си, без страх. Защото аз имам много познати около мен, за жени говоря сега в момента, които не взимат решенията си, защото са водени от страхове. А страховете им са подхранвани от някаква тяхна вътрешна несигурност. И сега тук идваме в това наше ежедневие, което, нали, сега жените до каква степен... Нали, аз не казвам, че жената трябва да взема мъжката роля. Аз казвам, че жената трябва да бъде, да, и нежната, и добрата, и тази, която създава уюта, но за да може да отстояваш наистина себе си, това не говоря да се противопоставяш, да може аргументирано да се обясниш, така че да те разберат и то логично, трябва да имаш базата данни. А те не идват просто и така. Трябва да положиш труд, трябва да си се научил, трябва да си преживял, преодолял, трябва да си се трудил и искам да ги науча на това да бъдат уверени, но как идва тази увереност? И съм сигурна, че това ще им даде много лекота в техния живот в бъдеще. Дори към момента, като обсъждаме ситуации с съученици и така нататък, и винаги им казвам, ако има някаква ситуация, изговори го. Ако нещо не разбираш, попитай. Ако се колебаеш в отношението си, дай да изговорим и да видим докъде водят нещата. Всичко може да се обясни, трябва да има диалог винаги и комуникация. Ако едната от страните не я иска, съответно, това води до друг вид изводи. Но ти трябва да си подготвен. Трябва да споделяш, трябва да подаваш ръка. Трябва да умееш да виждаш хубавото. Имаш един период, в който така на шега го казвам и се подиграваше, защото излизаме на поход и аз започвам, мамо, виж това дърво колко е красиво. Виж, мамо, за тебе всичко е много красиво. И тук наскоро тя започна. Мамо, виж небето колко е красиво. Мамо, виж, нали това? И казвам, просто ако насочиш натам вниманието, да се вижда хубавото, да се оценява, не е казано, че трябва да е, просто забележи, нали, това, което се случва. Кажи на... беше ми се случило тук, наскоро бяхме заедно и в асансьор влиза дама, не я познавам, но просто много... Видя ми се така с главата надолу, гледаше
И си казах, сега искам да й направя комплимент на тази жена. Казах, добър ден, извинявайте, само да ви кажа, много ви е хубаво червилото, много ви отива. И тя се вдигна главата, усмихна се и то се усети се като смяна на настроение. И малко след това минават някакви седмици. Сега, примерно, като пътувахме с момичета, влизаме в един магазин и едно от момичета, което беше в магазина, беше азиатка. И ема и да казвам, мамо, това момиче е толкова красиво, може ли да отида да го кажа? Викам, разбира се, отиди го кажи. Нали, просто да виждаш хубавото, да го изразяваш също е много важно, защото и това го има, че много хора са склонни повече да отделят време, ако виждат или имат нещо отрицателно, отколкото ако виждат или имат нещо хубаво. Така че на много неща искам да им дам хубавото, естествено, не е хубавото. Сега, докъде и как ще се справя, надявам се да е по най-добрия начин. Абсолютно, надявам се, но то се вижда, че ще ги дадеш много. Знаеш ли, Славена, понеже си много специален човек и си реших да направя едно обещание, като това е Connection, книга, която съм написала. И в момента я ревайзвам за пореден път. Обещавам тук и сега пред всички, че ще бъде готова в най-скоро време. Това ще ми бъде твой подарък към тебе за гостуването. Първото копие ще бъде за теб. Много ще съм щастлива да си осъществиш това, на което вече му е дошло момента. Дошъл е момента и реших, че е момент да при толкова много свързване и действие да го провокирам и да се случи максимално скоро. Много благодаря за всичко красиво, което каза и мисля, че света има нужда от много повече внимание към красотата и много повече това да я изразяваме, да я комуникираме и много повече любов. Дано все повече да се случва и винаги това го казвам, когато получавам комплимент от жени, предимно дами са ми последователите и като ми напишат нещо хубаво или пък на живо, като се видя с някой, ми каже, ми направи комплимент и винаги им казвам, това чували сме го, красотата е в очите на гледащия. Начинът, по който си настроен, ти няма как да забележиш нещо красиво, ако не можеш да го разпознаеш. Говоря за отношения, говоря за поведение. Така че аз в много хора го срещам това нещо и ни пожелавам на всички да ставаме все повече. Прекрасна вечер! Прекрасна вечер и от мен! Чао! Чао, чао!